Това, което ще видите, е фен пародия без търговска цел. Kimetsu no Yaiba или Demon Slayer принадлежи на Viz Media, Shueisha Inc. и Koyoharu Gotoge. Подкрепете официалния релиз. Да, това съм аз. Най-вероятно се чудите как попаднах в тази ситуация. Нищо не е по-добро от свежия планински въздух. Особено след като си прекарал 10 км поход, за да може семейството ти да яде. О, не. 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 Не, не, не. Не, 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 не. Не, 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 не. Не. Не, не. Не! Ох, добре, плаката на Рачков не е изцапан. О, Митко, няма значение, че не си бил забавен от 5 години насам. Аз още те обичам. Деба, това е живо! Чакай, не мисля, че стана точно така. По някаква причина ми е много трудно да си спомня какво стана след като слязох в града. Убил съм човек с голи ръце. Оля, сеньор Танжиро, дойде ми пратката от Тилуана. Искате ли да дегустирате? Пабло, разбира се, да. Какво е това? Окей, може би сега не е добър момент да се опитвам да си спомня. And I sang dab, dab, double, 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 evil, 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 evil songs. Hell, you know that's how we get along. The world is full of sinners, so how can it be wrong? Singing death, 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 devil, devil, evil, evil songs. Спокойно, Незуко. Ще се оправиш. Сигурен съм, че това малко село на километри от най-близкия град има лекар, който лекува телесни разкъсвания с ногти. Ще се оправиш, обещавам. Виж, Незуко, не знам за какво ти се оплакваш толкова, при положение, че не мъкнеш ти 60 кг на гърба си. Да, 60. Да, 60. И двамата си го мислим. Вместо да се оплакваш, направи нещо, работи върху себе си. Жизъс, живее в планината. Разхождай се. Незуко, няма го предвид така. Тик момичетата са на мода в момента. Незуко, това не е Порнхъб. С теб наистина сме брат и сестра. Какво виждам тук? Нима някой малтретира жени? Очевидно не се случва това. Значи няма малтретиране на жени тук. Жалко. Тогава аз ще се заема. Какво? Няма проблем, приятелю. Спасих те от това да симфаш по тази гадна шафрантия. Ти нормален ли си, бе? Абе, не виждаш ли, че това е за твърде дълго? Жените държаха ментален натиск върху другия пол. Затова беше нужно да се роди нов герой. Аз, Гийо, войнат на червеното хапче, съм тук. Абе, не дей, бе! Бе, спри, бе! Моля те, спри. Не виждаш ли? Не разбираш ли? Гио! Всички жени са кралици! Ако диша е уруспия! Атака с камък! Това да не е илиенци, бе! Поне ми извади нож! Ще ти извадя брадва! Поредният бета-симп, който базирания бог унищожи с факти, логика и... То нямаше ли брадва в себе си, бе? Незуко, трябва да бягаме. Инсели като него се движат по групи. Само така могат да отклоняват вниманието от малките им пишки. 9 сантиметра е много над средното. Окей, умитаме се веднага. На следващия ден... Марва, шефе, ползваш ли една кошница там?
Не ще ти я дам, но само ако успееш да ме биеш на пържолки. Екстра! Кълна се най-добрата игра на пържолки от години. Незуко! Успях да намеря къде мога да сложа всичките неща за дългото пътуване, което ни предстои. Незуко, излез от кошницата. Знаеш ли, щях да сложа там постелка за спане. Може би малко кибрит за огън, храна, за да не умрем от глад. Да ти се не види. Това за 60 килограма си остава. Отиваш към планината ли? Внимавай, чувам, че там хващат само един канал. Представяш ли си да го караш само на БНТ? Госпожо, оценявам загрижеността, но мък на този чувал вече 10 км и кръста ми всеки момент ще замине. Факен, свърши нещо в живота си, бе, Незуко. Прати мишчини, някакво нозишки, в смисъл, разбирам тук да има някакъв репортер от Самурай Уикли Бата да те снима през 5 секунди. На мене няма да ми говориш така, разберени ме. Аз как се обяснявам тук на Иво Андонов за всичко това? Не го ли виждаш какъв е плешив и заплашителен? Ти ли си, бе, Росен? Що не идеш ми направиш едно кафе? Незуко, ще трябва да превеждаш. Не говоря филмар. Ти ли уби Косама, бе? Какво? Ей, Мършо, ще те стрежа. Шит, не беше това. Ще те сплескам. Не. Ще те обрежа. Не, това не беше. Ще те смажа. Серият ти е посредствен. Също и Вейно Захариев е ужасен актьор. Холи фак, Незуко! Как го направи това? Да, му се не види. И някак си пак успяваш да имаш повече врат от премиера. Време за смърт. Чакай малко, то луп малък. Холи шит, това Соге Кинг ли е? Окей. Дръж се естествено. Соге Кинг, аз съм ти най-големия фен. И когато... Окей, от кога сестра ти е демон? И ти имаш нос и... Чакай, сестра ми е какво? Демон, точно, като този на дървото. Кръвожадни свръхсъщества, способни да бъдат убити само от слънчева светлина. Това заримуваше. Значи слънчева светлина. Майка му стара, Незуко! О, шит, ще изпусна Соге Кинг! Соге Кинг! Соге Кинг! Той! Решено е. От сега ще ми бъдеш ученик. Ученик на Соге Кинг! Не съм ти никакъв Соге Кинг. Казвам се Урок Даки. От Кондю династията. Чувал съм за вас. Искаш ли да разбереш кой уби семейството ти и превърна сестра ти в демон? Окей. И така започва великото приключение. Ще успее ли Танжиро да стане Хокаге? Ще намери ли One Piece? Само това в следващия епизод на Dragon Ball Z. Майка му стара, това Соге Кинг ли? Не. Бъркат ме често. Никак не е лесно. Отидох да сера. След малко ще се прибера.